Здравейте на всички, казвам се Йордан Белев и от над 25 години се занимавам с шоу бизнес, но не правя това видео за да говоря за себе си, а за един, мога да го нарека смело, мой близък приятел, господин Васил Гърбов, който върши една чудесна работа с компанията си New Digital Era. Работили сме по доста проекти заедно. Последният, с който много се гордеем и двамата, това е сайтът на Дом на културата Емануил Манолов в Габрово. Мисля, че се получи наистина един супер удобен, функционален и интерактивен сайт, който се надявам да успява за в бъдеще да популяризира дейността на това учреждение. Работата с Васил и с New Digital Era и всички от компанията е наистина много лека, случва се много лесно, така че не се колебайте да ги контактнете и ви обещавам, че ще имате един продукт, за който няма да съжалявате. Поздрави от мен и успехи на всички!